И cosa avrò a Sapone Manci Fitness, продължаваме втори епизод с моето оцеляване. Да. Нека да продължаваме. Ще направя ден. Но няма тази команда. Вижте как се промених, чата ми е по-малък. Ще пусна читове, трябва да са пуснати. Да става поне... Мога да ползвам поне да ползвам... Ще ползвам само тази команда. Там всеки едно и... Ще ползвам скелет. Да го убия. Този епизод ще му да се бъде. Малко планка ми е преди. Добре, взех се две кълчета. Сега ще направя този клип, да, в този клип ще направим фермичка. Това трябва да ще малко това дърветка, да получим. Фермичката ще е малка. От миналия клип, както помните, като седахме там да взимам санд, намерих семена и розички. Сега с тези семена ще направим фермичка. И от тази фермичка ще направим хляб. Това трябва да превърнем в такива 6 маки. Мочика ми трябва само да направим, но аз нямам дърво, затова че трябва да събера. Да съберем да си направим мочика, с който ще засадим тези семената. Ако се чуете защо съм с скин, защото съм спрял акаунт и за това съм с скин. Да. То дървото само ще падне. Нека сега направим така. Елата сега да направим. Чекайте, аз ще ми тази команда, нали са? Искам само промяна да я ползвам. Аз се попишем. Не, окей. Така, да си направим. И аз семената да вземем. И колко са 5 семената, така. Така ще вземем. Така. Сега. Окей. Сега вземем тези. Трябва пак да вземем мочиката. Какво е? Окей. Храна има ли? Може хора, хора ще ходя за храна. Да, две епохи, ама аз се пак чуем за храна. И ще си оставям меча тук случайно, ако нещо на предпадка не се сгуби меч. Тук нещо да се върви. Да отворим за глупаци. Това вече почвам леко да порасте. Почвам да расте. Така. Ето е моята правилно. Не стига бяга, бе. Волате. Волате. Стим за меча, бе, хора. Той е тука. Къде ми е хубаво. Малко лаги, но ще го направим на 230, да. Къде трябва да е. Да, по-добре. Това може и да е... Не знам, това може да е малко кратко видео. Аре, бе! Нека се връщаме към хромата.
Извинете, телефона нищо не включва. Окей, сега трябва да си включим. Новата няма да ми стигне получава, така че да е. Моля те, Боже, дано да не стигне, моля те, моля те, моля. Моля те, моля те, моля те, моля те, моля те. Окей. Добре, хора, взехме си. Да, това е всичко за този клип. Този клип направихме в фермичката. Да. Ако искате още такива клипове, не забравяйте да харесате, да коментирате, да се абонирате. И така. Да. Следващият епизод къщата ще е по-голяма, ще я разширя. Ще бъде цвета. Не, тук всичко това, което е зад мен, ще бъде всичко в точове. И да не, абонирайте, харесайте клипа, коментирайте. Ако искате още клипове, да се абонирате и чао!